тъкваме на Learning. Да, и тук съм. Да, тук е. И това е новата ми поредица, както и негова. Тя е Minecraft Mega Survival. Така, както обещах, днес започваме тази поредица. Обещавам ви, всеки ден ще имаме епизод. Ти кога свършваш? И ти ли слушаш на 15-ти? Ти кой не слушаш на 15-ти? Няма значение, аз тук се събирам дърво. И аз, и да. Аз ще правя всеки ден, той може, той малко да не участва сега. Да, то сега така ли иначе аз няма да снимам, аз само се кефя тук в сейфа. Да, може че следващите епизоди той снима. Чикаго, то такива важни неща аз не ги пропускам. Ами да. Чикаго. Малко традиция да има, е. Давай, тре. Аз направих един крафтинг тейбъл и сега ще направя кирка. Кирка. Винаги забравям, брат, че не са правил от луда клечки, а от луден планкс. Що е? Ами забравям да правя луден планк и директно правя такова. Сега направих една кирка, ще направя една опата. Направил си един кирчок. Чай аз го направя сутрин, защото ние малко поиграхме и то вече стана вечер, нямаме време. Да. Ние преди това играхме сигурно. Всъщност не сме се развивали, просто е така, разгледахме сървъра, хубаво място. Да, 15 минути между другото сървъра, май си научих! Топа много трудно. Детска радост, кисели бомбонки. Аз тук вече направих стон кирка. И аз сега ще направя. И тук оформям къщата ни в момента. Браво, аз събирам въглищата. Шука до мене има. Може бе. Имаш някаква вълна в тебе. Не, сега ще ходим да трепим овцете, ти отивай. Отидете. В тебе, то тук няма никакви. Как да нямаш бе, при малко ги видях, имаш 6 овце. То преди малко и аз бях краля на Испания. Е, браво, хубаво ли беш? Браво. Малко са овцете, само 4. Явиш, ама ей там горе, ей там по-нагоре в това има още. Па сега аз виждам пак така дупка като преди. Аз ще сменя текшъл пак на дефолт и имам. Аз съм с Обикрафт и нямам дупка. А, да, и аз се виждам, а тя е пак там напред. Ма смисъл аз се виждам от мапа. Окей. Не Deathscape бе, Deathscape по принцип няма никакъв лак. Той иначе е много як текшър пак Deathscape, който иска мому да дадем някакъв линк, такъв шиба. Да, ама и аз го искам, защото аз го нямам. Кой бе? Аз го нямам. Тук има айрон, ама няма да слизам. Що? Нищо от мен бързо. Аре бе, трябва ни много айрон да ги обръснем. После бе. Пух ти си. Какво бе? Еми трябва да ги уберем бе. Абе виж, че тук сега ги убивам бе. Добре. Тук се опитвам. Взем ми храна едновременно с това. Браво. Играем на хард. Как може да пуснеш сървъра на хард? Кво? Защо на хард бе? Аз не знам как е... Как може да го пуснеш на хард бе? Сега ще умираме като уди. Ой! Сърта твое. Ой, аз не знам, че е на хард. Знаеш какво ще е, баси? Абе, отде да знам, че е на хард, бе? Ами... Откъде ще разбера? Не знам откъде ще разбереш, ама знам, че играм на хард. Тя ви да какви са ни ачивмент. Добре. Ей, тука сигурно ще има айрон. За първо време тази къщичка е хубава, моля те не бара и не да я разваля. Аз няма да я разваля, аз ще разширявам и правя в момента печки, две. Добре, ама първо ще ни трябваше една вълна, която аз не знам откъде ще изкараме. Сега събирай. Трябва ни още една вълна, брат. А пък като гледам... Ооо, точно овца, под мен! Вай! Кросовър, направо я спрашивам. И още една овца.
Вай, дабл кил, брат, едновременно и двете. Е, бро. Си про. Чекай, затова CS. Хедшот. Що ще направи два workbench-а, бе? Ми, ще да си направих един и си направи друг. Ми, тогава ми дай един да си ми е тук по мене. Чакай, чакай да видиш по-яко, ще отспомня. Чакай. Чакай, гледай сега, не дебил. Чакай първо да си направя така. За първо време ще е така. Докато нямам куба и неща, ще е така. О, сори, бе. Чай да слава, брата. Аз ли си въобразявам или папагала ти пищи? Да, пищи. Моето папагалче. Да. Е, виж по-газарско стана. Слава ще е такова workbench. Аз си газарско стана. И тук сега ще има някакъв. Аз честа. Тъй. Супер. Добре, чак сега. Чекам. Аз стивам да сега малко дървета. И куба очки ни спана в джунгъл бана, това също е добре. Да. Или по-скоро той не ни спана в джунгъл бана. Аз го намерих. Не точно ти. Аз намерих място къде да живеем, пък иначе той се беше. Той искаше да живеем на дърво. Но... Кво дърво бе, аз исках и там във водата да си направим къщата. Не, не отдолу ми както ми е на ТВ, на Майнкрафт ТВ. Да, окей, бе. Чакай се. Чакай, аз отивам да затворя вратата и... Да отиде да затвори вратата. И аз те чувам. Знам. Добре. И не знам защо го. Така, сега ще направя легло. Сестра ми, моля те, не идвай. В момент да правим клип. Гледай, сега. Сгреших леглото. Чакай, аре, в друга стаечка тук е нещо, нещо такова, по-яко такова. В друга стаечка е така, тук. Е, подкова, по-яко. Къде? Тук ще са леглата. Значи аз... Тук ми се показва това. Тук ми се показва World of Us. И тук имаме ограничения. Да. Аз ще направя още една врата. Наистина. А, това тази врата тук е? Ми да е. За спалнята, окей. Да, епа. Чай да слагам и торча. Торчвайте. Ти имаш торчове? Да, имам още 20. От кво ги направя? От въглища, от кво? Да, бе. Мръдни малко, сега слагам леглата, тук ти ми пречи. Знам! Нека знаеш, мръдни. Тома ще трябва да правя всичко от кобъл, стона, но ти брат всичко губи. Кай цака. Значи аз съм злобен. Да? Мале, как ще му виниш? Аз съм невинен! О, да? Айде, аз съм за храна. Може да си невинен, пък аз съм крал на Испания. Абе стига с този крал, бе, разбрахме, че си крал. Окей. Ева ти, краля на Испания. Бъди краля на Русия и ще крал, браво. Не, аз такива гейски страни не харесвам. Сори, гост. Вай, какво съм измислил, но ти няма да харесаш идеята. Какво? Като в моя ворот. Чакай се, гледай. Знаеш колко съм го измислил? Чакай се, ето. Ами, що пък да не я харесам, бе? Може да я харесам. Възможно, ама ти си малко претенция, така че е малко трудно. Да. Голема презенция. За два месеца игра вече те познавам като световно. О, бамбук! 5 пилета и още 5 овце. Аз пак овце, прасета. Така. Сега откъде да пада водата? Трябва да се направя къде да пада водата.
Защо говорим тихо? Понякога и аз не мога да кажа компютър. Ева си много яко ще се получи. О, мале, колко овце виждам! Хубаво ще е да ми намериш някакъв бъкет. И ще виж какво здраво ще го направим. Мале, виждам, значи една овца дя... Това какво виждаш, казвам ти да направиш това, което виждам. Чакай малко, имам... тук пред мен има 4 нормални овце, 2 овци дядо, т.е. в сива вълна и една овца лайно. Добре, и ела сега и соля, ма ще трябва сигурно да чит на 3 айрон. Що? Да си една кофа вода. За кво ти? За да направя сансюр. Ще си взема 2 кофи с вода и това ще ги свърля. Сори за което, пичуе. Имам... Сега ще кажа какво събрах. Имам една кафява вълна, 2 светло сила вълна, 5 нормална вълна, 1 глухарче, 2 захарна тръстика, 2 яйца, 8 сурово пилешко месо, 9 пера и 5 сурова свинска пържола. Добре, това е хубаво. Сега ще трябва да свърля някъде букет. О, где са колко съм хитър? Значи, това, нали мапа ми ми пише Death Point, т.е. къде съм умрял. Сега ще се хвърля айтемите, нарочно ще умра и ще ми пише Death Point, т.е. къде съм умрял. И така винаги ще знам къде ни е къщата, стига да не умирам друг път. Брато, сори. Кое? За кофче? Не, преди 2 секунди си смених малко гейммода. Да, видях, ама за... Добре, няма значение. Чакай сега, да опия тук едно прасе. Прасио. Сега ще спамам от зомбита, тъй че бързо да рано. Аз сега цялата вода тук е свалила. Ти не знам да я купреш, аз идвам в къщата. О, яко. Чакай сега. Ява да осветяваш. Чакай малко. Чакай малко, мога да маниш там, където бяхме спалнята ни. Чакай, аз ще, другото ще го оправя вече. Ще видиш, брат, каква спалня ще направим. Ето е тоя кондисор. На там ли ще е спалнята, бе? Качи се отгоре, качи се отгоре през водата, ако мога да скачаш под водата, по вода. Да, мога. О, яко! Опа! Ева да легнем, че тук идват зомбите кът... Ще идват зомбите кът някакви... Виж какво яко го стори. Ами добре, служи някъде неговата да легнем. Добре, чек сега. Аре, кът за първа вечер, е тук ще пием, бай. Оба! Така. Айде, ставаме. И аз трябва да скача горе. Добре, аз взем неглата. Само да видя сега къде беше то. Имаме ли нещо изпържено? Ами имаме доста такива пилешко. Което има... Няма тук да осветиш отгоре, нямам никакъв торт. Добре, само ще трябва да направя още една... Още 2 кирки всъщност. Ай, 3. Ай, 4. Добре, направи колкото искаш само на... Да, добре, идвам. Качвам се. Тъй. Светни малко, не мога да тука да купая. Ти на... Колко натам ще купаеш, бе? Докато стигна стъкло, да мога да направя цялото от стъкло, ама... Да, аз искам само да видя къде има такова празно място и такова къде мога да го видя накрая. Ма като гледам, тук не е място, къде да свърши това, така че... Така че като за първо време... Ей! Това е? Заключила! Да, като за първа спалня бива. Ма светния малко.
Без много торчове. Два торча стигат. Да бе, сложи бе. Един си сложи. Ех, че яко. Ма чакай, дай още един ред на там, че иначе тъй е много малко пространството. Виж сега как ще го направя, спокойно. Гледай сега, чуй. Опа. Спи в равин, не знам дали ти знаеш. Чакай, чакай! Чакай много аз да се кача. Тя мога да затвори врата, за че се стане. Добре, вай, ако спавниш, ще спучи тук. Да. Трябва да... ам на нещо. Е, ти нищо не си достава за ядене. Спокойно, там са пекат, виж. Виж, изпечени са. О, чай, трябва да изпека и свинските. Един батко снимам все пак. Присама, бай си... Тъпата се страям. Кава ми да не влиза и тя на урочен път влиза. Аз съм... О! Hey, come on! A triple X raid! Тън-тън-тън-тън-тън! Трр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 рr Така, още малко ще епизода. Спокойно, Димитров ми активира това да качвам клипове повече от 15 минути, така че. Да, бе, как се активира? Активира ми го, то трябва да въведа телефонния си номер там някъде. Аз не знаех, ама той ми го активира, така че благодаря. Е, как бе, кажи ми на мен. Не знам, ще го питам. Ти си бачи го парка, не ми кажеш. Обе, той не ми каза, той само го направи, смисъл. Добре, добре. Дадах му акаунта, аз иначе и на тебе разбира се, ще я кажа. Хубаво, бе. Тук засаждам саплинги. Не се съмнявам, че ще еш така. Тъй. Ще ще направя една картина аз. От какво се прави картина, бе? Ами иначе слагаш навсякъде пръчки без посредата и в средата слагаш вълна. Интересно. Не го знаех, че ето казвам. О, ес. Казвам съм нещо. Не, аз защото картини не слагам. Вкъщи там винаги. Hey, come on. The triple X raid. They come on a triple X raid. Ще направя още един фуренс, да има по три. Добре. Ела да го щупиш, чекирката ми е вътре. Не бе, купреш, ела да щупиш той. Чекирката ми е вътре. Е, бач, виж какво е тъпа картина с фан. А, чек, имаш ли, имаш ли такова кирка? Не. О, мага се! Аз там се го сложу, бе! Ами, обърках се сед, извинете малко ще... А, ти читнали, а не. Как съм читнал, има три кирки в честа и ти да не взе... Добре, изчакай малко, че обичайно пак ми занят. Не, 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 добре, окей. Okay. О, майка ми, той е днес гости, фък! Се на лапи. О, чум, не, този път пред тебе да иде кармата. Да. Ало? И пред тебе да иде кармата. Ами не знам ли ти кажа честно. Как да е супер ли? Ами че как? Ами сега.
Супер. Супер е, сестра ми. Ай, дека си ми дам. Искаш? Мама, телефона. Така. Това направя, бас, ти си изхъбил лула за някакви... Аме, за кво ни е? Три! За кво ни е? Чак сега! Къде са леглата, бе? Къде са картините? Кво са, бе? Картините, де, обърках се! Хвърли ли ги сега? В лавата. Аре, бе, човек! Ами в лавата са! Как да ги извадя? Ами сега ще читна още две, ко да направя сега, що ги хвърли? Добре бе, яло, ето си ги двете. А. Днеска по музика, е такова госпожата вика и кочета вика бъъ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 ъ
Къщата ли? Да, и чакай, че имам, че дойде тук едно лапи. И така, и да, това беше за този епизод, надявам се две хари. Чакай малко. Дойдоха гости чеса. И да, това беше за този епизод. Чакай, да ми кажеш следващия път, как ли качвам през YouTube. Да, ще кажа, аре, да, това беше за този епизод. Чао!